Вехта железен полилей хвърля дифузна светлина върху стара теракотна печка, от която се чува пукане на дърва. Из въздуха се носи ухание на мекици и пудра захар. Часовникът е застинал. Тук времето не се измерва в минути, а в спомени. Къща Пеленика е като музей на село Фундата. Хора с ръст над 1,70 м трябва да внимават, когато прекрачват прага й. Моите баби и дядовци са били егоисти, аз съм най-високият от семейството, така че внимавайте с главите. Вътре ме посрещат 8 манекена, облечени в популярните за района носии. Някои от тях са изтъкани от мама Цика, бабата на Йон. Тя е сърцето на този импровизиран музей на селото, който предава история, писана от поколение на поколение. Къщата показва как са живеели хората в Фундата преди 100 години. Построена е от прадедите на Йон в края на 19 век. Издигната е върху каменна основа със стени от елови гради. Къщата устоява на земетресението от 1977 година. Надявам се, че може да издържи и на трус с магнитуд 8,59 по Рихтер и да е непокътната така, както я виждате днес. Тук е най-чистият въздух в Румъния. Хора от страната и света идват, за да лекуват белодробни заболявания. Фундата се намира само на 180 км от Букурещ, но е рай за всички спортове. Местните власти се гордеят с факта, че от тук през 1930 година в Румъния навлиза ски бягането. Фундата е известна и като земя между облаците. Всеки търпелив фотограф може да улови само за 2-3 дни всички видове облаци, сезони, релефи, всички състояния и емоции на природата. И това не е всичко, защото районът е пълен с туристически атракции от природни съкровища като пещери, ждрела, водопади и върхове до чудеса, създадени от човека.